Здравейте, нещо ви покажа как да сложите Too Many Items на играта Minecraft. Като за начало влизате в интернет. Така. В Google и пишете. Така. Too Many Items. Ето. Пишете това. Някой може да напишат Minecraft, но няма значение. Ето тук. И се получава ето това. Нали, този сайт. Мога да сложа, ако не може да го намерите, ще сложа такова. Ще сложа линк. Теглите си го ето тук. Получава ви се тук. И така нататък. След това аз съм тук запаметил, ще ви покажа. 1.5. Ето го. Отваряте го. След това влизате в старта и тук пишете процент ап дата процент enter точка Minecraft bin Minecraft open with WinRAR. Трябва да се го изтеглите, защото ви трябва. Много е важно да ви трябва. Отваряте го и след това правите. Нали, това вече не ви трябва. Копирвате ги ето така всичките. Ето така надолу и си ги местите. Нали, ето така и си ги поставяте. Поставяте ги тук. И ето така си ги поставяте и вече си имате Too Many Items. Ако не стане, пробвайте няколко пъти. Или ще ви стане, или няма ви стане. Ако не ви стане, пробвайте няколко пъти. Така. Сложа линк за всеки случай. Не, няма слагам, вижте го намерите, това е много лесно, като Google и така. Но те беше всичко от мен, да съм ви помогнал. Хайде, чао!